Очаквате ли, господин Аврамов, такъв знак към България? Позиционирането и съвсем ясно на тази карта сред държавите, които подкрепят Украйна, след криволичещата позиция на моменти и при положение, че е ясно, че в България има много про-путински настроена публика, освен това. Вижте, то в историята, каквото и да се случва, концентрацията на интелект на едно място не е естествен процес. Тя трябва да се заслужи. Тоест, преди една година, ако някой беше казал тук в това студио, че след година Зеленски ще бъде в България, това ще бъде важно за страната, защото България ще спечели от тази визита и защото България ще бъде поставена като важна страна на картата, някой ще го прати на психиатър.